Здравейте отново, футболни запалянковци! Преди да почна с прогнозите, измина втори месец откакто започнах с самите прогнози. Искам да ви кажа, че първия месец бяха 57% успех, а втория месец имам от 102 мача, имам 70 познати, което означава, че е 70%. Както ви казах, ще увелича процента на успеваемост от 57 стигнах до 70, което за много добре. Ще видим третия месец как ще е, но за сега вървим нагоре. От вчерашния фиш излязоха и трети матч, съм казал. Трети матча, така че сега ще ви предложа нови 4 срещи, да видим дали ще излязат. Започваме с първата среща между отборите на Аделехт и Кортрейк. Според мен тук матч ще е единица с хендикап и ще видим. Втория е от България първа лига между отборите на Лудогорец и Локо София. Според мен също матча ще е единица с хендикап. Лудогорец не вярвам да имам някакви проблеми срещу Локо София, ще се би с разлика. Третия матч за днеска пак е от България първа лига между Етър и Левски. След издънката на Левски с Крумовград, мисля, че тук ще се вземат матча в Търново. Според мен този матч е двойка. Последният матч за днеска, който ще ви представя между отборите на Атлетико Билбао Лавес. Според мен този матч ще излезе единица, тъй като Атлетико Билбао играят много добре. Като домакини са, че ще се вземат матча. Ето го и общия коефициент, който е близо 5. Според мен е много добър коефициент, който да го играе. Пожелавам ви на успех на всички, дано да ви излязат фишовете. Приятна събота и неделя. Всичко хубаво и до утре.